Здравейте! Днес ще записваме новия епизод на Drollcast. Аз съм Ива Мишева от Neurocrafting. На гости ми е Лидия Иванова, която в социалните мрежи ще намерите като Лидия Нова Арт. Тя е художник и за мен това е голямо предизвикателство. Аз не художникът, да водя, да показвам как се рисува нейрографика на художник, но с голямо удоволствие приемам това предизвикателство, защото Лидия е много интересен артист, който срещнах на една презентация и бях впечатлена от различните, разнообразните техники, които рисува, въздействащите и картини и от начина, по който говореше за терапевтичния ефект на изкуството. Затова съм я поканила днес да си поговорим по тази тема, как изкуството ни лекува, как ни помага да се чувстваме по-добре и как да разгръщаме креативността си с помощта на различни арт практики, до които самите ние може да се докоснем, без да сме художници или да се възприемаме като творци, артисти. Просто е така, за да разнообразим живота си и да счупим мисленето си. Добре дошла, Лидия! Благодаря ти, добре заварила. Благодаря ти за поканата първо. Много се радвам, че се случим този разговор. И аз също съм много щастлива. Сигурна съм, че ще е много интересен. Разкажи ми нещо за себе си, да започнем с това как първо коя си ти, с какво се занимаваш и какво те грабна, какво те накара да тръгнеш по пътя на творчеството и да се занимаваш с изкуство. Ами, в момента съм артист на свободна практика, т.е. така безработен артист, де се вика, майтап се, нали? Но просто дълги години, всъщност около 15 сумарно, работех в сектора на, нали, на как да го нарека, не е точно IT, но графичен дизайн, фоторетуш, фотообработки, нали, за чужди компании. И наскоро прекратих тази дейност и съм се средоточила само върху рисуването в момента. Нали, завърших... Смело? Да, Звучи ми смело. някога трябва човек да скочи с двата крака, защото има неща, които не могат да се делят. А, така. Наскоро завърших всъщност стенопис в Художествената академия като втори бакалавър и в момента правя магистратура в арт-терапията, също в Художествената академия. А каква е първото ти образование? Първото ми образование е компютърни и медийни технологии и графичен дизайн. Да. Но, нали, то е такова, просто защото някога не ме приеха в академията. Нали, аз винаги съм искала да се занимавам с изкуство и с рисуване. Никога не съм си представила, че мога да правя нещо друго всъщност в живота си. И когато не ме приеха, съответно, нали, аз така, човек решава, че може би не е за него. Сега трябва да... И графичен дизайн реално беше компромисен вариант, който не ме удовлетворяваше, защото при един дизайн ти се съобразяваш с продукти, клиенти, целеви групи и така нататък. Не е точно експресия, да речем. Да, разбирам, че предпочиташ да имаш пълната свобода да се изразяваш, отколкото да влезеш в някакви Ами, изисквания и рамки. да, защото за мен лично изкуството не може да бъде продукт и не бива да бъде продукт. Разбира се, може да се плаща за него, но когато е направено с цел продажба, то спира да бъде изкуство. Изкуството не би трябвало да има продукт в стойност за мен. Нали, някаква битва, чисто това го принизява някакси, просто за мен лично. Нали, не казвам, че е вярно за всеки. Да, много интересно, защото така всъщност можеш истински да Ами, много е различно. въображението си да се изразиш от дълбините на душата. Да, и всъщност себеизразяването в изкуството е сравнително ново явление, реално, изобретение на 20 век е, да речем, някъде на съвременното изкуство по-скоро. Изобщо процесът като изкуство, не само крайния продукт и така нататък, нали, пък в една индустрия винаги се гледа крайния продукт, обикновено процесът е доста стресиран и така нататък, нали, е различно. Така че, да. Ако себеизразяването в изкуството е нещо ново преди, какъв е бил фокуса на изкуството?
Моля? Не чува Преди въпроса. какъв е бил фокуса на изкуство? Ами през различните исторически така, времена фокусът е бил различен и всъщност за мен лично историята на изкуството и изучаването е една много важна история, защото показва психологията на човек, на социума, в който човек е живял в различните времена, какво е било важно за тях. И това е нещо, което се отразява в изкуството. Нали, примерно имаме едно древно изкуство, където така, примерно египетското чисто е било свързано с смъртта, да речем, и отвъдния живот. В други времена гръцкото с красотата на човека, силата му, богоподобието му и така нататък. Нали, изразява различни времена, така, когато изкуството е било изключително религиозно ориентирано, имаме също. Така изразява фокуса социалния. В момента фокус е върху личното изразяване на човек, познание и процеса, самия творчески акт, което е ново явление и мисля, че много добре отразява съвременето ни, защото човек може би в момента наистина фокуса, тъй като цяло може би живота ни е уреден и в същото време ние сме много недоволни и в момента човек си задава въпрос защо аз след като имам какво да ям, къде да спя и всичко ми е лесно, аз продължавам, нали, да не се чувствам удовлетворен от този живот. Да сме се обърнали някакси към себе си, имаме тази възможност и време в момента, във времето, в което живеем на свободата, да се изследваме. И изкуството е един метод и пренася фокуса върху това нещо, според мен. Добре, много интересно. Ти всъщност имаш ли отговор за себе си на този въпрос? Защо след като имаме всичко, живота ни е лесен, се намираме да не сме поводи, да не сме доволни от него и да търсим нещо друго, което не винаги знаем какво е? Ами, имам, но както може би казваха бабите, нямате си друга работа да се... Да, разбрахте. Да, прекалено много свободно време имаме и също време постоянното чувство, че нямаме време. Това е много парадоксално за нашия свят. Може би, не знам, аз си го обяснявам с първо, че в човешката природа това да искаме неща ни е заложено дълбоко. Нали, това желание, ние сме породени от желание, в крайна сметка. За живота има желание като цяло. И опитвайки се да задоволим това желание външно, нали, в момента е много лесно да задоволиш абсолютно бързо всяко свое желание, представяме да имаме интерес към живота, бивайки задоволени толкова бързо и навременно някакси. Няма крайното нещо да го имаме, не е интерес. Всъщност забелязала съм, че дори в живота ни е интересното като постигаме неща. Не когато ги имаме. Когато ги имаме, вече факт е свършен. И съответно отиваме към следващото нещо. Да. И така едно опит за външно задоволяване на вътрешни нужди обикновено не работи. Нали? А вътрешните нужди са човек, може би да намери призванието си, място в общество, нали, място изобщо в една структура и да върши това, за което той е дошъл, може би, на този живот да го върши. И това вече, когато изпълва вътре, нямаш нужда от толкова неща външно. Така си мисля, поне аз като рисувам нямам нужда да си купувам неща, докато работех като дизайнер, да, харчех парите постоянно за неща, които да ми доставят за щастие. Тоест тази нужда я задоволяваше през купуването, нали, търсенето на щастие, нещо, което да те зарадва, да те забавлява, да те разнообрази. Защото когато една работа те изтощава вътрешно, едно занимание, ти имаш нужда да попълниш липсата си на радост отвън, но когато нещото, което прави според мен човек го изпълва вътрешно, той няма чак такива външни липси. Всъщност. Дай Боже, всеки му! Интересно, че имаме такъв чудесен пример за човек, който е намерил своето призвание и намерил начин да го работи, да си постигне този баланс между това хем да има свободата да твори и да се изразява, без да бъде поставен в рамките на продукта, но от друга страна и това да бъде основното му занимание в живота. Ти отскоро ли си в този режим? Отскоро ли си артист на свободна практика? Да, отскоро съм на свободна практика. За момента все още, как да кажа, опитвам почвата. Започнала съм някакви нови проекти, както се модерно проекти. Но общо взето в момента точно съм се фокусирала така да намеря своя стил, своя израз, по-категоричен. И имам планирана изложба на пролет. Планирам да стартирам YouTube канал,
където да споделям за различни материали, които могат да се ползват, как да се ползват, да се комбинират. Различни, също може би част от канала ще има така сесии, как може да се самотерапевтираме с някоя тема. Това са ми така скицираните идеи и така мисля да го стартирам, може би, в съвсем кратък срок, до месец. Да събера малко материали. От социалните мрежи виждам, че често каниш хората на workshop за деца или за възрастни. Разкажи малко повече за тези твои занимания. Канят ли да ги водиш, ти да ги организираш и кога е следващият? Повечето са ме канили. Те са на фестивали или в различни центрове, където се случват такива подобни събития. Аз в момента нямам място, където да организирам специфично такива въркшопи. Най-често съм водила с техниката цианотипия, която е вид фотографска техника и е много бърз и приятен така, изразно средство, което се получава с ефектни резултати и може да се експериментира. Да, и за деца също беше последния. Опитах се така, да е водено рисуване за деца, да имат все пак свобода и те да направят нещо и да експериментираме с различни материали, да порисуваме с гъба, с спрей, не само с четки. Много интересно. Да, беше... Това коледния ли беше? Аз виждах едни много интересни персонажи. Да, на децата трябва да им се дава рамка, в която да се ограничат, чувстват се по-сигурни, но в същото време някаква свобода все пак, да не се иерархират прекалено много. Както, защото не мисля, че всяко дете е художник. В смисъл, те няма какво толкова да ги научи човек, може да ги насочва и да им показва неща, с които да експериментират по-скоро, отколкото да им казва точно как трябва да се случват нещата, защото децата имат естествен импулс да експериментират. Някакъв процент, може би си носят характера да искат да ги направят точно както трябва нещата. Но това си е характер. Да. Но да, първото изразно средство, всъщност, дори на децата и на хората е рисуването, крайна сметка. И това е вид език, според мен, на който говорим. Символен език. И един език, на който по-трудно лъжем. Може да сме по-искрени и оттам идва, може би, терапевтичния ефект, който може да намерим в изкуството, чрез него, защото по-трудно може да излъжем себе си. С думи сме свикнали да ги приначаваме, да скриваме неща, но като в една рисунка директно си личи състоянието на човек, така светоусещането му изобщо и всичко просто дори не е нужно да се обяснява понякога. Да. И интересното е, че... Да. Ти в момента изучаваш арт-терапия. И какво те накара да започнеш да запишеш и тази специалност след предишните? Сигурно нещо конкретно те е провокирало. Да. Конкретното е, че всъщност времето, което не се занимавах с рисуване, защото реално след гимназията не влязох в академия, прехвърлих се към компютърна специалност. И много години всъщност не съм рисувала изобщо, може би сумарно над 10. Имам предвид, не съм рисувала на хартия почти, може би там, ако съм имала един-два опита нещо, но като цяло бях блокирала едно на ръка. Седяла съм пред листа, нещо не е излизало, изобщо край пълен блокаж беше относно рисуването. И след като все пак се престраших да опитам втори път, просто не намирах смисъл и удовлетворение в другата си работа. Така вдъхнових се да опитам втори път стана, приехаме, учих чисто технология, но тъй като повечето специалности технологически се изучават чисто като занаят, исках в специалност първо магистратурата, която
развива творческото мислене, има по-психологически поглед върху изкуството, защото за мен това ми е важно. Аз исках да кажа, че годините, когато не рисувах, всъщност аз се занимавах с различни практики за себеопознаване, себеразвитие и така нататък, медитативни техники, йога. Пътувах много също извън на страната. И, нали, общо взето бях се фокусирала върху това и някак си с рисуването и арт-терапията, тя обединява две неща, които ме интересуват реално. Това са нашето израстване и лечение като индивиди, справянето ни с емоционални проблеми, творчески блокажи, изобщо блокажи в живота и изкуството като инструмент за това нещо. И тази специалност просто обединява двете неща. Много интересно. Водиш ли вече арт-терапевтични сесии? Ами все пак не съм завършила и предпочитам да се чувствам сигурна в нещо преди да експериментирам върху хора, нали? Да, особено разбирам те, когато става въпрос за живота и проблемите на другите хора, трябва наистина да... Да, трябва да се подхожда отговорно, но все пак има в смисъл, нали, изкуството, то не... Когато говорим за терапия, да, предполага някаква саморефлексия, всъщност една арт-терапевтична сесия не е нещо страшно, то обикновено даже е сравнително, да забавно да мога да го нарека, но не, да няма, как да кажа, прекалена намеса от страна на терапевта, по-скоро не е като някой да нарисува нещо и ти трябва да го анализираш, всъщност се помага на човек да разбере собствения си символен език, защото, да, има общи символики в едни рисунки, които са, нали, в рисунките общо, които се наблюдават и са архетипни за хората, но всеки има индивидуален собствен символен език, който изразява, нали, образно и просто терапевтът там, за да помогне човек сам да разбере какво му се случва, което е според мен най-важното нещо, тъй като при всеки друг случай човек може да си проектира върху другия човек, нали, един терапевт, което може да не е окей. И не А как успяваш да разбереш в рамките на една сесия символния език на конкретния човек? От човек до човек много ли се различават езиците? Или се работи с символика, която е установена и по нея правите диагностика в една арт-терапевтична сесия? Точно това казвам, няма установена символика. Мисля, ти дори не е нужно ти като терапевт да го разбираш толкова добре, колкото човекът да го разбере. Какво означава за нещо него. Примерно какво за него означава мъглата в рисунката му, какво означава някоя пеперуда, какво означава някое цвете. Нали, смисъл, да, може би за повечето хора значат сравнително едни същи неща, но въпреки това не може да сме сигурни, нали, крайна сметка. И просто чрез поредица въпроси, насочване и така нататък се дава възможност на човек да стигне до своите отговори. И той стига така, докато може. Нали, крайна сметка не е нужно нещо да бъде на всяка цена и на сила. Да. Много се радвам, че имам тук на гости арт-терапевт или бъдещ такъв. Да, защото пък аз не интересуваме нейрографика и нейрографиката, въпреки че има нещо общо с арт-терапия, също е арт, но ние често казваме, че нейрографиката не е терапия, а по-скоро коучинг подход, с който работим предимно върху бъдещето, върху решаването на проблеми. Не си позволяваме да стоим дълго в травмите от детството или в рода, или въобще в миналото, защото за да го правим, нейрографика, инструкторите, които правят това, е редно да бъдат и психолози, да имат или арт-терапевти, да имат друг тип специалност, която да е свързана с това, ти наистина да си квалифициран да предоставиш терапия, да държиш полето, въобще да си учил за това, защото може да се отключат и сериозни могат да предполагат. Затова ние в нашето рисуване ще се съсредоточим повече върху търсенето на решения и начини. Но това след малко, защото все още може би има още интересни неща, които да ни разкажеш за себе си и отношението ти към творчеството. И какво е творчеството в твоя живот? Какъв е смисъл? Значението на творчеството за теб? Така. Оказа се, че липсата му в живота ми
ми създава, така как да кажа, обезмисля го като цяло. Нали, питах се, както казах, дълги години да не го правя. И да правя всичко друго, освен това. Всъщност, да се занимавам с изкуство не е най-лесното решение в живота ми. Всъщност това, което най-много искаме, обикновено нещо, което най-много ни плаши. Защото ни е важно явно. И защото най-малкото изкуство да правиш, да рисуваш, обикновено, нали, знаеш, казвате ми то хоби, ама намери си работа. Хубаво за хоби, но все пак. Знам за какво говориш. Аз имам този проблем с... 15 години се занимавах с управление на бизнес, свързан с софтуерна разработка и маркетинг кампании. Изведнъж като душата ми поиска много силно да се занимава с нещо по-креативно и се сертифицирах като нейрографика инструктор. Дълго време ми отне да се боря с тази своя идея, че хубаво хоби имаш, но това не може да стане професия. И това не е сериозно, нали? Намали време, с което се занимаваш, но в крайна сметка реших да експериментирам, да последвам зъба на душата, да дам шанс и на този проект и съответно още малко време и фокус. Така че нека видим къде ще ни изведе. Виждам, че теб те води в много красиви полета, много красиви творби, имаш много въздействащи. От социалните ти. Не съм идвала в ателието ти, между другото ти не каза, че имаш много красиво ателие. Да, имам ателие от миналата година. Така много съм доволна. Всъщност намира се на Сточна гара в небезизвестната Culture Lab. Благодарение на Чудомир Драгнев го имам и съм много щастлива, защото там съм заобиколена с много творчески настроени хора, което ме вдъхновява. И така. Можем ли да дойдем в ателието ти? И какво ще правим, ако дойдем, или то си място само за теб, където си твориш? Това е работно място като цяло, да, предимно, но разбира се, приемам гости винаги. Да, може да се разгледа как се случва в бъркотията някакви неща. Добре. Но да, има нужда от ателие, защото просто да се работи вкъщи е изтощаващо и постоянна бъркотия. Да. Нали, когато се работи на по-голям мащаб, естествено, когато се работят мънички неща, вкъщи е страхотно. И от мисичка. Ти обеща да ни записваш видеоклипове с това как работиш, така че ще те следвам. Да, ще бъдат скоро. Да, скоро надявам, ще има. Чудесно. Хората, които не са художници, обикновеният човек, така да го кажа, не артист, има ли полза от това да се опита да сътвори нещо, някакъв вид изкуство, някаква форма на изкуство? Напоследък много нашумяха различни вид ателиета, свързани с изкуството. Не мисля, че е случайно. Може би хората имат тази нужда да се изразяват. И за обикновения човек, да речем, дори да не го наричаме изкуство толкова претенциозно, просто изобразяване на нещо е напълно достатъчно и това мисля, че всеки го може, защото нали, като чуеш, трябва да рисувам, трябва да правя изкуство и това тотално блокира хората, аз не мога, край и не искам нищо да правя. Но чисто изобразяването на нещо, това абсолютно всеки го може. Както всеки може, който се е научил да пише. Нали, това не го прави автоматично писател, но може да напишеш нещо, може да се изразиш с думи, така може да се изразиш и с образи. Разбира се, този образен език може да се обогатява. Точно на такива ателиета е много хубаво да се посещават, защото ти имаш една така защитена, сигурна среда, където имаш човек, който разбира от материалите, предоставите се на готово, не е нужно да инвестираш много пари в тях и после да им трепериш от като присъства по хартия и платно, сега не искам да го развалям, нали, това може. Да, това е много стресиращо. Аз докато почнах да рисувам на платно, просто ми отне много време, защото ми то струва пари, ти не искаш да го известно доза притеснение. Но точно тия ателиета човек може да работи с глина, с мозайка, да пробва печатни техники, да пробва пастели, пък не знам какво. В смисъл всичко бои, нали, там хората обясняват, водят те, ти виждаш харесва ли ти, не ти ли харесва, справяш ли се, доколко, нали, колко имаш желание изобщо да го изучаваш, нали, защото често хората си мислят, че искат да правят нещо, после се оказва, че това не го иска чак толкова. И също време е много релаксиращо на такива места, запознаваш се също нали, с хора, така социално е. И
се отпуска. Нали? Това е всъщност първото нещо, когато започнем да правим нещо с ръце. И понеже една от характеристиките на изкуство е, че то няма никаква полза за бита. Да, много е стряскащо, но то е чист експеримент, чиста игра на човек, което ние не си позволяваме в ежедневието. Ние винаги трябва да правим неща, които имат полза, значение, важни са, нали, нямаме време. И това ние да си позволим да направим просто нещо заради самото му правене, просто защото носи някаква естетическа наслада, нали, просто ще го сложим на един рафт и ще ни радва или ще означава нещо за нас, но няма да ни изкара пари, няма да ни служи за нещо много конкретно друго. И това да си позволим да го направим едно терапевтична стъпка за мен, лично, защото човек придобива една друга смелост. Всъщност той реално има и този продукт, който да пипне сърцете си и който нали, да го види материално израз на негов порив и желание вътрешно. Което... Да, може би е една стъпка към това да се усетиш като творец. Да, защото все пак ние имаме творческа природа, ние нямаме само логична природа. Дори мисля, че творческата идва преди тази. Дори не знам дали имаме логична, така като се замисля. Това да имаме, но то не се живее така. В крайна сметка, нали, евентуално сме сътворени. Природата работи по закони, които са извън нашата логика и не мисля, че мисля, че всъщност да, трябва да употребяваме този творчески порив в повече аспекти в живота си, ако не. Ти каза, че това е терапевтично, да отдадеш, аз ще го перефразирам, не помня точно как го казвам, но един вид да дадеш поле за изява на този творец. Ти го казваш други думи, но точно е терапевтичният ефект всъщност на изкуството и на това да се докоснеш до създаването на изкуство в една или друга форма. В какво се крие терапевтичният ефект? Малко за това да поговорим. Нали, когато говорим, само да ги направя разграничението, нали, не говорим за арт-терапевтична сесия, където имаш рефлексия, саморефлексия, чисто заниманието с нещо свързано с изобразяване, създаване и така нататък. Първо изкарване от главата ни директно слага в тук и сега. Тоест намалява автоматично нашето безпокойство, нашата тревожност, защото тревожността обикновено е свързана с мисли за бъдещето, върху което нямаме контрол. Просто слага ни веднага ни в една моментна реалност, където нищо друго не съществува, освен ние и това, което правим в момента, което е абсолютно, как да кажа, успокояващо. Също създавани различни усещания в тялото, нали, когато работиш с една глина, пипаш един мек материал, така с различните неща може да се, когато експериментираме, така създава един интерес, също ни помага да придобием смелост. Всъщност ти да почнеш да рисуваш нещо на един бял лист, без да имаш опит в това, изисква голяма смелост, честно казано. Дори да имаш опит, пак изисква смелост. Помага ни да опознаем себе си, на мен лично, да се отпуснем. Особено когато човек всъщност не е художник и не го изучава професионално, е доста по-отпускащо и по-истинско, искрено в някакви моменти, защото когато си професионален художник, естествено ти имаш претенция да ползваш различни похвати, да изглежда професионално. Аз лично имам голяма претенция в това и за това си вода, нали, едни дневници, където рисувам максимално грозно и отпуснато, без никакви такива претенции, как трябва да изглежда едно професионално изкуство. Ти готино. Дневника за какво е? Много хубава идея. Да, дневник, това е друга идея, която искам да дам на хората, за да могат да поддържат едно така творчески... Не знам, това е всъщност художници го правят, водим си дневници, творчески, малки формати. Това са ежедневно рисуване се случва тук. То е нещо като упражнения и загрявки дневно, както един музикант репетира, нали, всеки ден на инструмента си, така и ние трябва да репетираме всеки ден поне на малък формат, ако, нали, в момента не може на нещо голямо. Но един човек, който не се занимава с това, въпреки това може да си води такъв дневник, в който
може един вариант е да експериментира с различни материали. Ето аз препоръчвам маркери, цветни моливи, пастели, нали, неща, които не цапат много, темперна боя, акварелче, нали, неща, сух пастел, да речем, не препоръчвам, защото той или въглен цапа другите страници. Но всякакви такива нали, по-хоби материали с софтуер може да се правим отпечатъци, колажчета, всякакви... Кажи какво си рисувала, да. Тук някой колаж. Това да речем е чисто така за отпускане нещо, не е нещо тематично, нали, с някакви отпечатъчета. Ето тук нещо по-експресивно. Абстрактни рисунки. Да, тези имат фигуралност, да речем. Много това са чисто експерименти. Нали. Това ти е ежедневната загрявка, така ли? Да, това е загрявка. И тук е фотография комбинирана, да речем. Малко да. Да, това е фотография, която се рисувала. Фотография нарисувана. Това. Ето тук съвсем по друг начин. Блестели, не знам. Това са блистаи. Да, смисъл това съвсем. Нали, имала съм някакви задачи и тук си правя така видео упражнения. Така да речем. Много е жива, много ми харесва. Да, е така. Да. Чакай, тези са... Нали, аз почвам по няколко наведнъж. Тук има по-експеримент. Как ли правиш? Както книгите? И четем напоследък. Да. Примерно ето този дневник ми е първия. И в началото, когато го почнах, нали, първо съм се запънала да довърша един скицник до края, имах тази схована претенция, че сега като съм почнала скицник, трябва да изглежда много хубаво и всички рисунки ще са пипнати, да речем, така, нали, детални, скомпозирани. Да речем, по-друго. Ето, да. Имат известна скованост за мен, защото, нали, си представям, че този дневник ще го покажа на хора и всичко трябва да е добре нарисувано. Каква е темата на тази рисунка? Тази мечта се казва. Мечта. Да, задръж малко да се полюбуваме. Вау! Да, имахме тема да рисуваме машини. Така беше вдъхновена от тази тема, но... Тема да рисуваш бъдещето сякаш. Да. Това е един работ, който си мечтае да лети. Да. Не съм сигурна за какво си мечтае. Ами това остава в нашето въображение. Техника. Това е с туш, моливи, темпера, пастели, всичко съм сложила. Чисто експеримент. Да. Ето тук вече почват странните неща, където примерно започнах да рисувам с акварел. Акварела, да речем, за мен е най-трудният материал. Най-трудно ми с акварел се справям. Той изобщо не е лесен материал за рисуване. Съответно се ядосах. Тасках рисунката и тук спря вече дневника ми да е хубав и подреден и почнаха да се появяват неща, които всъщност са не толкова естетични, но пък ме освободиха от претенцията ми, да речем. От това нещо да изглежда по начина, по който аз искам и започнах да се чувствам по-добре с себе си. Да, в смисъл, човек трябва да си позволява всъщност да изкарва неща, които те се казват всъщност добри, но не си ги позволяваме често, но все пак мина някакво време и процес, нали, не става изведнъж, да се стигне до нещо друго. Но да, ядосването ми помогна на това. Не мога да рисувам с водни бои. Какъв ужас се получи. Дай се затекна тук. Край, унищожих си цялото старание, нали, предварително. Един перфектен скицник в един стил. Да, няма. И за това всъщност е много важно хората да се освободят от тази своя претенция те предполагам, ние имаме изобщо в живота. Как другите ще ни възприемат, какво ще им покажем, ще изглеждаме ли добре. Това, което правим хубаво ли е, особено пък в изкуството, това е много типично за артисти. Нали, много малко са хората, които са успяли да се освободят от това. На мен също ми отнема доста време, но това много блокира човек в живота му. И когато човек успее на една хартия
да се изрази такъв какъвто е, с грозното му, с несъвършеното, с това, което не може. Според мен това е една крачка към приемане на нас, такива каквито сме, нали, несъвършени, Без маските. Без маските. Защото това, което излезе, всъщност може да е хубаво, просто ние какво никога няма да разберем какво е, когато не му даваме една светлина. А чрез рисуването много лесно това може да се случи, да просто да изкараме нещо от нас, да се дистанцираме и да го погледнем от една дистанция. Да си кажем, не е толкова страшно. В крайна сметка, колкото си го представим. Вдъхновяващо. Дано да се смеляваме все по-често и все повече от нас. И по принцип знам, че не е лесно и аз почнах след много време. И всъщност седях тези 12 години без да рисувам именно заради тази претенция. И колкото повече време минаваше, толкова по-трудно става, защото в един момент и хората на тази възраст, които се занимават с това, всъщност вече рисуват много добре. Аз съм тотално закъснява, няма смисъл. Това са саботиращите вярвания. Да, и се самосаботира човек, но в един момент просто трябва да го прави и то с правене да се случват неща. Не. Но има хубави преживявания ни възпират тези страхове. Те са излишни. Първо, те не са страхове, които ще те запазят от лъва, който те гони, нали, ще ти спасят живота. Защото за да се докоснеш, да сътвориш нещо сам, ти дори не е нужно да го показваш на първо време. Това е как ти възприемаш самия себе си, да не ти падне самооценка. Много е интересно защо се увличаме в тези игри на егото. Да, има ги. В смисъл, предполагам, че където съм си говорила с хора и обикновено хора, особено те дори на ателиетата идват възрастните. Децата нямат проблем с това. Децата рисуват, не могат. Да, те още не са. И се извиняват, аз не съм рисувал, аз не мога, аз не дъра. Почти винаги се изразяват, нали? Има така възрастни запазили детския си порив и експериментално настроение, не им пречи нищо, нали? И аз бях така. Аз си спомням преди да започна да рисувам нейрографика, една приятелка ми каза, хайде да ходим да рисуваме с вино и аз си казах, абсурд, че се изложа пред всички. Много така любопитно ми звучи, искам да го преживея, но я да играя на сигурно, по-добре да не отида. И после срещнах нейрографиката и видях, че е онлайн. Това ми даде една такава сигурност, окей, само аз ще си го видя. Но едва 4 години по-късно аз не, че през цялото време съм седяла да се страхувам. Просто така се случи. Рисувах 4 години нейрографика и съвсем наскоро попаднах на едно такова рисуване. И беше такова преживяване на щастие, на удоволствие, на забавление, на изненада от себе си. Просто си казах, защо толкова време съм се въздържала да опитам да се осмеля. Просто толкова неща съм изпуснала през това време. Ти ги избори. Получаваш удоволствие, изненада от себе си, самочувствие ново. И въобще радост от живота. Да. Все пак, удоволствието от живота не. Ами аз вярвам, че сме тук, за да преживеем различни опитности, да си извадим от тях някакви уроци, но самото преживяване е много ценно, да се докосваш до различни неща и да променяш светогледа си по този начин. Така. И сега ние с теб ще рисуваме след малко нейрографика. И докато рисуваме, искам да продължим темата за ефектите от допира до изкуството и от това как можем да разгръщаме креативността си. За тази цел съм избрала един лек алгоритъм, един от първите алгоритми, които учим в първият курс още по нейрографика, на базово ниво, за да можем, докато рисуваме така лежерно нейролинии, да се разгръщат нови идеи и разговор да се разгръща по естествен път. И така, днес ще рисуваме по един алгоритъм, който е много лесен. Това е един от първите алгоритми, които рисуваме в нейрографика, още в курс базово ниво, потребител. Алгоритъм за проявление на намеренията. По този алгоритъм може да рисуваме без всякаква тема. Първо ще ви покажа какви са основните неща, с които ще работим. Това е нейролиния. Нейролинията е една такава вълнообразна линия, която ние водим в посока, която не очакваме да видим.
Нейролинията не повтаря себе си в нито един участък. Виждате, че така е различна в различните си участъци. И тя върви плавно през листа, във всякаква посока може да върви, но като излива се като една река, като нещо, което е бионично, което природата го е създала, без остри ръбове и без, дори без резки завои, ако можем да си го позволим. Какво не е нейролиния? Нейролинията не е такава линия с остри ъгли. Нейролинията не е и синусоида. Ако забележим, че докато рисуваме нейролиния, ние правим ето такива повтарящи се фигурки, това вероятно означава, че ние в момента през ума ни минава мисъл или се случва нещо, което може да илюстрира наш повтарящ се модел, повтарящ се стереотип в живота. Нейролинията не е права линия. Винаги се стремим, дори когато рисуваме нещо от точка А до точка Б, но да бъде в такава вълнообразна форма. Днес ще рисуваме по алгоритъм за проявяване на намеренията и в него ще използваме нейролинии и кръгчета. Много е лесен, всеки може да опита. В нейрографиката работим с визуален език и кръга носи идеята за спокойствие, хармония, съвършенство, за божествена подкрепа. Затова в нейрографиката всъщност имаме и основния подход, който различава нейрографиката от други видове рисуване, това е окръглянето. Когато две нейролинии се пресекат, ние имаме задачата да окръглим там, където се пресичат ръбовете. Идеята, която вкарваме, е, че ръбовете създават идеята за опасност, както са били едно време оръжията, каустрите камъни са използвали за оръжия. Острите ръбове могат да ни наранят и създават едно напрежение в ума ни. Затова нашата цел е всичко да окръглим в цялата рисунка. След малко ще видим конкретно. И по този начин да създадем хармония между различните нейролинии, които всъщност представляват потока на нашата мисъл. Всяка нейролиния е като една наша мисъл. Докато рисуваме нейролиния, може да си казваме, ето сега, с тази нейролиния изобразявам страха си от това да се осмеля да рисувам, примерно. Със следващата изобразявам желанието си да се освободи от този страх. И така всяка една нейролиния може да си я проследим като една мисъл, как протича в нашето невидимо поле, може би някъде, сега я виждаме на белия лист, но същевременно тя протича в нашия мозък, може би някакви неврони се активират, когато повторим повече пъти, други се свързват, стари вярвания започват да намаляват силата си. И така, чрез рисуването ние създаваме условия да променим нещо в реалността си. Първо, нашата реалност, белия лист изобразява нашата сегашна реалност, в момента тук и сега. Той условно има граници, но ние винаги може да го продължим. Това е само част от нашата реалност, не е цялата. Обикновено пишем и думички понякога, за да свържем нашето подсъзнание с актуалното ни съзнание. Но това са общите насоки, които мога да ви дам за рисуването на нейрографика. И в процеса на рисуване ще продължавам да ви водя. Тук вече се обръщам към всичките хора, които ще рисуват с нас нейрографика, не само към Лидия. И така. Лидия, кажи ми, имаш ли въпроси? Ясно ли как се рисува? Аз знам, че ти си рисувала няколко пъти нейрографика, нали така? Да. Не съм много, но рисувала съм. Мисля, че ще се справя. Сигурност. Се справиш. Всички се справят с нейрографиката, защото следваме алгоритъм от 8 стъпки, който помага на всички да стигнат до някаква завършеност. И рисуваме абстрактно, така че не се изисква да създадем конкретни впечатления. Ние с теб си избрахме темата "Осмели се да твориш" и докато си рисуваме по нея нейрографика, ще продължим да разговаряме за това, защо контакта ни с изкуството и желанието, т.е. не желанието, а опита да създадем нещо, може да ни помогне да се почувстваме по-добре, да се самолекуваме и да развиваме креативността си. Алгоритъмът, нека да започнем с набирането на няколко линии. Алгоритъмът предполага да започнем и без активация на тема. Алгоритъм за проявяване на намеренията. Започваме с няколко линии. Да, пускаме линии на полето в нашата рисунка. Няколко нейролинии по целия лист, от която посока решиш.
И докато рисуваш нейролинии, можеш да си кажеш: осмелявам се да творя. И дали всъщност това е истина? Как се чувстваш, докато рисуваш една нейролиния през листа? Наблюдавай. Охо, аз имах телесна реакция току-що. Това прокашляне ме кара да се замисля за някой вътрешен блокаж. И то точно всъщност е блокаж от себеизразяване. Мгм. В нейрографиката наблюдаваме 4 вектора на внимание, докато рисуваме. Едното са телесните ни реакции, другото са мислите, които ни идват, и смисъл и значението на това, което правим. Също визуалния ефект, това, което рисуваме, какво значение създава за нас. Какво виждаме, как се чувстваме, като емоция и чувство, и какви телесни усещания имаме и какви смисли и значения се появяват. Това са 4 вектора на внимание. Ще те поканя, Лидия, докато пускаш нейролинии и след това окръгляш тук-там. Ако ти излезе някое такова осъзнаване или някаква мисъл или въпрос, да го споделиш, Добре. за да си продължим и разговора. Нека да изпълним белия лист с нейролинии и да не се притесняваме от това, че се пресичат. Имаш ли такова притеснение, че линиите ти могат да се пресекат? Не. Стараеш ли се да го избягваш? Не. Харесвам да се пресичат. Аз- Да? Може би обичам да изпълвам силна лист. В смисъл, страх ме да не се презапълни. Не, да. Някак си. Интересно. Имаш нужда от въздух или имаш... Интересно защо, всъщност? Не знам. Да, и в картината си винаги всъщност да оставя, гледам да има някакъв въздух, бяло поле, бели петна. Не обичам нещо изпълнено от край до край. Да. И плътно. На мен ми лично създава някакъв ритъм. Почивка от нещата. Да, аз не мога да съм активна, примерно, през цялото време. Не знам, може да не е това, но така си. Така. Да, просто наблюдаваш какви мисли ти идват сега. Дали е това или не, в момента не се пита. Няма нужда чак да валидирам. Нека да си оставим потока. Аз те попитах, защото много пъти чувам от когато водя групови рисувания или в индивидуална коучинг сесия, като кажа, поканя човека да нарисува повече линии. Особено който рисува за втори или трети път, нали, знае какво е окръглянето, но няма чак толкова опит с нейрографиката. И често ми казват: ма те ще се пресекат и после ще си създам много работа да окръглям. Това е много интересен. Не искат да окръглят много. Не искат много често, нали, много хора така, и на мен се случва понякога, да опитваме да не си създаваме излишна работа, излишни занимания. А всъщност окръглянето е хармонизиране, изглаждане на проблема. Да, и дава така специфичния образ на нейрографиката. Да. Освен това, да. Не, нищо. Аз, като каза, нали, че абстрактно изображение, аз замислих се за абстрактното изкуство. Всъщност. Да, всъщност разкажи, и ако не съм се изразила правилно, ме коригирай спокойно, защото това е много ценно. Не, напротив. Мисля, че да, нали, не мога да коригирам. Просто то е доста, как да кажа, трудно разбрано абстрактното изкуство специално. Отношението към него е доста странно, защото обикновено, нали, хората... Сега първо, че абстракционистите, които са добри, са малко, може би, на брой като цяло. Добри абстракции. Но общо взето хората, нали, имат това леко отношение, като видят абстрактно изкуство, да кажат: това и детето ми ще го нарисува, нали? Често може да приличат на детски рисунки. Но той е възникнало всъщност заради едно много висше търсене и изчистване от всякакъв образ и чисто оставяне на
картината да въздейства на едно така подсъзнателно ниво. Мгм. Реално. И въпреки, че абстрактното изкуство може да изглежда много, как се казва, случайно, то всъщност винаги седи зад него едно намерение. Мгм. И това е много отличителното нещо, че когато човек рисува абстрактно, то има намерение за нещо. М. Не е просто случайни форми, защото нали, такова нещо могат да правят животните. Нали, има експеримент с маймуни, слонове, които рисуват. Мгм. Те нямат идея и намерение, докато човек винаги има намерение, което се усеща. И Това всъщност осъзнато намерение ли? може да е осъзнато, може да е несъзнателно. Нали, има, разбира се, винаги слагаме опитваме се да сложим съзнателно намерение, но несъзнателните неща все пак изплуват, особено при абстракциите, където имаш така повече свобода и експресивност, експресивната абстракция, да речем. М. А, така може, нали, тя често може да се прави в такива по-медитативни състояния също така. М. И така че доста неоценяван сектор на, как да кажа, жанр в изкуството. Нали, трудно оценим. Защото така изглежда, като че може да се направи от всеки, но всъщност една абстрактна работа много трудно може да се повтори. М. Или да се копира, или за разлика от други по-фигуративни неща. Да. Аз съм много привлечена от абстрактното изкуство и всъщност абстракционизм, абстрактната част, страна на нейрографиката е това, Мгм. което ми позволи да се осмеля да рисувам. Мгм. Защото аз не исках да рисувам. Така имах страх да опитам да рисувам нещо конкретно, защото си мислех, че ще бъде видно, че ще се Не изложа, може. че мога. Да. Докато нейрографиката ми позволява аз да си кажа на себе си, ето тук не е важно дали ще го нарисувам красиво, просто ето тук аз творя и си позволявам мисълта ми да тече по някакъв по-артистичен начин на листа, на белия лист, а не чрез думите. Мгм. И това ми беше като упражнението за освобождаване от този страх, този перфекционизъм, че няма да се справя като другите. Да. Ами, да, това е хубав вариант. Защото, Да. да, точно този страх всъщност от конкретното изобразяване, че там, да, там си личи, когато човек допуска грешки, то наистина трябва да се научи, нали? Трудно се постига, дори човек да е самоук, пак е хубаво все пак да е положи усилие. М. Тъмно, ако рисуваме човешка фигура, нали, от натура, М. нали, има си принципи и закони, които се следват. Не е точно до талант. Това е до научаване на Да. принципи, как нещо се изобразява. Мгм. И това е нормално хората да имат страх да изобразяват нещо конкретно, защото нали, не са го учили. Да. И е бариера, докато така чисто... Ето това също е голяма бариера. Не съм го учил, не съм достатъчно учил по въпроса, както ти казваш. Да. Не съм арт-терапевт, каза, въпреки че го учиш, защото все още не съм го изучил. Мгм. Колко време ще събираме знания и увереност? Ами, докато в някакъв етап, така, мисля, че човек все пак трябва да си развива и чисто инструментариума, как се казва, ползването на инструментите прецизно. Съгласна съм. Важно е за една увереност, защото в противен случай е безотговорно, но пък не трябва това, че не знам нещо, да ни спира да се учим на него. Да. Дори да е в някакъв късен етап в живота ни. Всичко може да се научи за около 10 на години, добре. 10 часа. Не за 2 часа. Добре, хайде да не поясним 10 на години, но за 10 на години хората стават сравнително така майстори в нещо, според мен. Самия срок е година сега. Да, да не влизаме в срокове рамки. Вече сме в ерата, в която експоненциално се развиват нещата, както изкуственият интелект. Не се знае вече как ще е занапред. Но това е друга тема. Искам преди това понеже виждам, че си направи повечето окръгляния, да ти кажа каква е следващата стъпка, преди да си продължим разговора. Винаги, когато решиш, може да си пускаш допълнителни нейролинии, но сега е важно да пуснем няколко към външната среда. Ние тук сме създали някаква наша композиция. Сега, там където нямаме контакт с външната среда, може да пуснем няколко нейролинии, за да се свържем с
хората навън, с творците, които ни вдъхновяват, например. Но нека да пуснем една нейролиния към артистите и творците, които ни вдъхновяват. Да си имаме, да се свържем с нашия източник на вдъхновение. Може да пуснем. Повечето имат външни линии някакси. Да, наистина при теб имат. Повечето при мен също. Но искам да го акцентирам като стъпка и за хората, които ще рисуват с записа. Къде може да са тези външни линии? Аз вече ги позапълних, но ето от тук може да си пусна още някоя. И мога да си наумя с кой се свързвам. Свързвам се с източниците ми на вдъхновение, свързвам се с някой, който може да го оцени моето изкуство. Понякога е хубаво да ни кажат поне едно браво. Свързвам се с общуване ми идва. Чрез общуване на теми, свързани с изкуство. Ето както се свързах с Лидия. И Мен лично чисто така природата много ме вдъхновява. да. Като дори не само природата, дори градската среда. Аз вече разглеждам като текстури, форми, цветове. Аз препоръчвам хората, когато се разхождат, да наблюдават цветовете при слънце, как изглеждат, при мъгла, при дъжд. Колко влияе светлината на цветовете, на това, което виждаме, на каква текстура имат дърветата, каква текстура имат обелените огради. В смисъл, всичко може да вдъхновява. Много е красив света, когато се вгледаш в него, дори на пръв поглед да изглежда грозен. Дори така, грозните неща имат своята невероятна естетика, когато човек успее да открие. В цветовете, които съчетава един ръждясъл метал, примерно, това са невероятни са. Оле, колко интересно. Ти в момента сякаш ни даваш едно упражнение от една страна по тук и сега, по осъзнатост, да се свържеш с това, което виждаш в неговите детайли, в момента, което виждаш, както е светлината от слънцето в момента върху метала. От друга страна, аз мисля, че това би увеличило радостта от живота, защото си даваме шанс да бъдем малки откриватели, като едни деца, да се радваме на нещата, на малките неща и на разнообразието в природата. Да. И да си доставим радост от тези малки моменти, да преживеем възторг, ако щеш, от красотата, която виждаме върху разгръсталия метал. Да, интересно е, когато човек успее да се вгледа. Да. Защото не е нещо, което човек ще спре да му се възхищава определено. Някоя улюпена ограда с 5 слоя боя. Аз лично ги обожавам, много са красиви, но за повечето хора това е нещо грозно. Нали? Не могат да видят колко слаба история има, как тази боя се напукала, какво се вижда отдолу, какви шарки прави. Изобщо така интересно нещо. Да. Нали, дори в града, природата е по-лесно, но в града напълно възможно да си откриваме така интересни за наблюдение неща. Виж, аз вече си го поставих като намерение. На рисунката го изобразих като едно кръгче. Нека да кажа сега какво ще направим. Нарисувах си вече едно кръгче и написах "Оглеждам се". Взимам си тази идея като съвет за нещо, което може да ми развива вдъхновението и желанието да творя или да се радвам на живота, да преживявам красотата, красивите неща в живота, дори и неочаквано. Или как да се изразя по-точно? Да откривам красотата на неочаквани места, може би по-точно казвам. И затова си слагам, нека сега да си сложим няколко кръгчета, които виждаме в рисунката, да потърсим кръгчета и да си ги нарисуваме постепенно или първоначално. Постепенно да си ги нарисуваме като няколко практики, съвета, нови поведения, които ще предприемем, за да се свързваме повече с вдъхновението и творчеството. Как можем да открием тези кръгчета? Например, може да си харесаме някоя дъгичка и от нея, ето тук при мен, имам доста голяма дъгичка и си я завършвам като кръг. Ето тук си имам друга дъгичка, която ме привлича и нея мога да си я завърша като кръг. А може и докато окръгляме, всяко едно кръгче създава нови ръбчета там, където фигурите се пресичат и всичко внимателно трябва да си окръглим, за да създадем тази хармония и да успокоим ума, че няма опасности в рисунката ни от острите пресичащи се ръбове, т.е. няма опасност от това да се осмелим да творим. С други думи. Може и докато си окръгляме и си мислим, да ни се прииска на някое място да нарисуваме кръгче, дори да няма фигура. Направете го. Това нещо ще донесе някакъв смисъл. Ако не веднага, то след малко смисълът ще се разкрие. Постепенно, докато рисуваме. Аз вече нарисах 3 кръгчета.
А Аз да, м, просто да, по-рано даже исках да го спомена за източниците на вдъхновение. да, Не лично ме много вдъхновява да ходя по галерии, музеи, да. но нали, преди гледах изкуството много от гледна точка харесвам и не ми харесва, нали, толкова. М. Ам, но първо, разбирайки малко за автора, много допринася за М. оценяване на картината, независимо дали ни харесва или не. Второ, това, което препоръчват обикновено да, нали, казват, картини се гледат отдалеч. Аз обичам да се завирам в тях. Така много отблизо, ако можех да ги пипам, сигурно щях и да ги пипам. И препоръчвам го на хората да отидат близо до една картина, да видят слоевете също там, дали е изтъргвано линията на автора, с каква енергия е сложил боята, веднъж ли е сложил, повтарял ли е, изобщо така интерес, процеса да се опитат да си го обяснят, да си създадат интерес към него, което също ще им помага в тяхната работа, да пробват, отиват, харесват си цветова гама и ето така ми харесва тази линия, аз ще пробвам да правя по този начин. Нали. По този начин ние се учим директно от учители, които не са там. Всеки, който е създал картина, той може да е учител на друг, който я гледа. Когато човекът може да види, нали, нарисуването и да се вдъхнови, да пробва нещо. Това е една линия постоянна на учител-ученик, според мен. Дори да не присъства физически един творец, особено, нали, така, класически картини, като се гледат. Много А, ами, А учите ли го? да, по принцип прерисуваме класици, нали, с цел защото те са решили определени проблеми, да видим как са били решени тези проблеми. Не е нужно човек винаги да открива сам топлата вода, защото ние може да направим толкова колкото знаем и да видим. И когато получим ново знание, нали, ние може да надградим нашето, иначе винаги ще се въртим в кръг на това, само това, което ние знаем и можем и толкова. Но нали, копия се правят чисто с цел обучение, нали, човек накрая да смята, че той рисува като някой гениален художник, защото му е копирал работата. Защото ние не можем така. Не може да рисуваме само като себе си. Всъщност, когато застанем сами пред белия лист, да копираш чужди неща, които вече са с решени проблеми там и са били за времето си създадени. Нали? Има смисъл просто да попием от готовата мъдрост на някой. Толкова. Но е важна, ценна, много помага. Просто. На мен лично това много ми помогна да копирам така класически художници. И както казват, нали, занаят се краде. Как се беше? Не се краде. Не се учи, се краде, какво беше? Занаят се краде, да. Такава. Да. И точно кражбата е да си вземеш нещо и да го направиш свое. Не да го копираш, а да го преосмислиш. Да добавиш. Да добавиш към твоето си. Да. Да го интерпретираш през своя поглед, да видиш къде ти носи полза. Много интересно и практически. Полезен съвет ни даваш. Как да учим чрез изкуството. Крадейки, не копирайки. Дори самото влезане в детайлите си е, нали, как научиш на техниката да се докоснеш до майсторството. И няколко неща ми хрумват тук. Първо, освен че този технически аспект, нали, наученето, технически казвам, да се научиш да придобиеш знанието за това каква е техниката, къде прекъсва линията, каква е текстурата и другите неща, които спомена. Другото е има и малко философски аспект. На мен ми излезе философски аспект на няколко неща, които каза. И дори благодаря ти много, записах си като кръгчета, като инсайти, които ще си взема, ще си осмисля. Едното е, ние можем да рисуваме само като себе си. Така много хубаво ми прозвуча. Като рисуваме, може да творим, може да живеем изобщо, живеем живота си. Само като себе си. Това е мост към автентичността. Да. Защото ние може да копираме нещо друго с цел да научим нещо, но когато трябва да го извадим и да го решим ние как ще бъде, то може да е само като нас. Да. Нали? Когато ние почваме от белия лист, никой друг няма да го направи така. Ето сега може да дойде, ама ако рисувам само като себе си, рисувам грозно, тогава това е ползата. Точно. Самото рисуване не трябва да се гледа като, как да кажа, като нещо определящо край, това е начинът, по който аз го правя. То е нещо, което ми може да се научи.
както може да се научи език, както може да се научи музикален инструмент. Сега за пеене не съм сигурна. За мен може. Сигурно може и то. Сравнително. Но как просто добавяме израз, сигурност. Нали, ние не сме се научили да пишем или четем за един ден, в крайна сметка. И просто, нали, ние сме останали на едно ниво, което сме развили, да речем, ако сме рисували до 10-12 годишни, може би до това ниво е останало. След това, но няма никаква причина това да не може да се доразвие като изразно средство. Това е инструмент, който ние се обучаваме да ползваме и да в началото може да не е умело, но учейки се точно от други хора, дали гледане на неща, дали гледане на уроци, дали от учител, може да се доразвие до удовлетворителна степен. Не е нужно, нали, човек да казва, трябва да стане майстор, гений и така нататък, художник. Не, до нещо, което нас не задоволява естетически. Абсолютно точно. Е възможно. До удовлетворителна степен рисуваме и в нейрографиката. Да. Това е една от последните стъпки, ще го кажа накрая. Сега да те попитам, до тези кръгчета, които си нарисува, достатъчни ли са ти? Искаш ли да едно последно още? Слагам. И дали някой от тях излезе смисъла му? Дали знаеш какво? Мисля, че докато рисувах, взех, нали, да отговоря по някакви теми. То може би това са били смисли. Добре, докато продължиш да си рисуваш, можеш да си така да наблюдаваш кое кръгче какво е. Може да го запишеш или в самата рисунка, или отстрани да си го запишеш, ако решиш. Дори да не го записваш, вече подсъзнанието ти го знае. Но ако искаш ти да се връщаш към това, прецени. Аз не се страхувам да си драскам по рисунката, но ако искаш да си остане по-графична, не е нужно да пишеш вътре думичките. Важно е да правим себерефлексията, да търсим смисъла, докато рисуваме нейрографика. Какво виждаме, какво чувстваме, каква емоция имаме в момента и какво значение има всичко това за нас. След като сме готови с кръгчетата, ще дойде време за оцветяването. При мен 3 кръгчета се проявиха с твоите смисли. Имам още няколко, които все още не съм разписала и това е окей, със смисъл, защото той ще дойде в следващите етапи на рисунката. Дори някой да си остане без да го свързваме с конкретна думичка, то пък може да е новото вдъхновение, което ще открием примерно утре. Така че е окей да оставим и празно кръгче. Ако си готова, можем да преминем към цветовете. Можем да отцветяваме с моливи, цветни моливи или текст маркери. Хубаво е да могат да се отливат, ако решим да слеем няколко цвята. Имаме едно важно правило, когато отцветяваме, избираме си цветовете всъщност интуитивно. По принцип в курс нейроцветове изучаваме определена символика на цветовете по китайската система ОСИ. Но в случая можем да си изберем чисто интуитивно. Както ти каза в арт-терапията, важно е нашата цветова схема, нашата цветова карта, нашето усещане за цветовете. Аз започнах с розово и розовото ми носи една идея за любов, за нещо сладко, така чувствено. Всеки може да си задава въпроса, този цвят, какво усещане ми носи, какво влагам в това кръгче. Значи, важно е когато цветяваме две съседни фигури, да са отцветени с един и същи цвят. Тоест, ние в момента, стъпката се казва архетипиране, и от по-малки фигури ние правим по-големи. Свързваме в архетипи фигурите, които сме нарисували вече на нашата рисунка. Ни по-големи, все още неосъзнати. Те дори казвам в нейрографиката, че идват от колективното несъзнавано тези фигури. И е важно да не оставяме самотна фигурка, както вече казах. Само една фигурка, отцветена в един цвят. Дори този цвят да е бял. Пак е цвят. Не трябва да имаме една бяла фигурка или една... Една бяла фигурка имаш предвид едно такова петънце заградено. Да, заградено петънце, поне нещо съседно трябва да е в същия цвят. Това е основното правило в нейрография. Започвам. Може да рисуваме самите кръгчета да отцветим или като потоци. Просто фигурките, от по-малките фигури правим по-големи, чисто интуитивно, както ни дойде. Аз започнах по кръгчетата, но това не винаги е така. Случайно. И си задаваме въпроса този цвят, какво означава за... В случая, понеже при мен е кръгчето зелено, зеленият цвят ми носи идеята за растеж, аз си оградих
кръгчето, отсветих си кръгчето, отглеждам се с зелено и ми дойде идеята, че всъщност аз по този начин мога да раста, когато се вглеждам в детайлите. Мгм. И всъщност, даже ти го обясни. Виж как подсъзнанието сам си го намери, го затвърди в момента. Ти го обясни, че това е един процес на учене, когато се приближиш до картината и се вгледаш в нея, можеш да научиш повече от автора, който е нарисувал, като обърнеш внимание на детайлите и техниката. Мгм. И ето Да. сега, аз правейки го с зелено, добавям тази идея за растеж и какво правя всъщност на един такъв вътрешен план. В момента казваме, че докато рисуваме, създаваме невронни пътеки за ново поведение, за нова желана реалност. А ние знаем, че за да се създаде един навик или за да се промени някакво поведение, трябват много повторения. И всъщност ето така работи нейрографиката. Като първо създаваме, нали, не само си го мислим, да, аз искам да уча като обръщам внимание на детайлите, да уча по този начин. Не искам да се вглеждам повече в нещата, за да открия красотата в тях. Ако си го кажа веднъж, окей, може би някой път ще си припомня, че съм взела такова намерение. Обаче, ако го и нарисувам, ето така с нейрографиката, аз допълнително активирам мозъка в момента, защото и финната моторика активира нашия мозък да утвърждава, да създава нови невронни пътеки. Така че много по-вероятно аз да го приложа в живота си, ако вече съм го нарисувала като нейрографика, отколкото ако веднъж си го помисля, да, добра идея. Когато не сме в режим дроукаст, подкаст или не е основната ни цел да си общуваме докато си рисуваме, всъщност нейрографиката може да бъде един много, много медитативен процес. И да се срещне с себе си. Да. Крие тайни от нашето подсъзнание. Чак тайни. Хайде да не плашим хората. Не всеки иска да си разбере тайните. Дори собствени. Да. То всъщност мозъка ни, нали, ума ни и подсъзнанието ни разкрива толкова, колкото сме готови да разберем. То няма да ни отведе по-надалече, където не можем да го приемем. Така че няма страшно. Дори да се срещнем с себе си, няма страшно. Ще го преглътнем. Имаш ли телесни усещания? Ами, сякаш малко гърлото, така. Аз по принцип на мен ми куца вербалното изразяване и изобщо това, че говорих толкова време е цяло чудо за мен. Да, такива хубави неща каза. Да, но така, може би защото сме един на един човек, но ако трябва да говоря пред повече хора, просто край и света свършва, нали? Така, опитвам се да го променям това, с времето става по-добре. Нали, аз все пак съм на мнение, че всичко може да се научи, независимо. Дори може би и да пея. Ти да видиш това. Имам предложение за теб за пеенето, а после ще ти го кажа. Щом сме на тема осмели се, ето може да си го сложиш като кръгче. Осмели се да пееш, осмелявам се да пея. Това пак е, осмелявам се да творя, пеенето също го е към творчеството. Да. Със сигурност е към друг вид творчество. Много така моментен и фин. Нали? Веднага ти пращам след подкаста едно събитие за пеене за непевци. Да. Аз почнах също да се отпускам на да пея. И съвсем нали, забавни стъпки, но ме провокираха скоро и дори усетих, че в някакъв момент нали, провокираха ме да пея там тук покрай празниците. И аз като се прибрах вкъщи и още ми се пееше, хареса ми това преживяване. Започнах да си пускам различни песни и да си пея с тях. А все още не се бях излекувала от грип, кашлица, имах някаква кашлица. И знаеш ли колко интересно се получи? Тези песни, те са югийски песни, киртани в случая. И други си бях, но да. В някакъв момент, докато си го дадох този половин час, нали, да си попея сама със себе си, почнах да усещам, че сякаш това стягна от гърдите ми от тази, имах дълга кашлица, така дълбока, така много дни, почна да отшумява. И сякаш си активирах някакъв такъв лечебен процес чрез пеенето.
Здрасти. Здрасти, ето те. Отново. Сега да видим как ще го измислим с табета обаче. Да се вижда. Кое? Много интересно. Сега, докато ти дропна камерата, докато ти се изключи телефона, погледнах моя и докато сме говорили за пеенето, ми е пристигнало съобщение, че във връзка с точно с едно друго мероприятие, на което нали, ме караха да пея. Сега ми идва въпрос дали ще се включа или няма да се включа, дали ще се осмеля или няма да се осмеля. Виж колко бързо понякога се материализират нещата, които рисуваме, изключително интересни. Някакви синхроничности понякога се случват. Как този човек точно в момента се е сетил за мен, е много интересно. Докато и аз си мислех за тази тема. Ето те отново. Да. Когато в нейрографиката казваме, че когато връзката ни падне или когато нещо се натъкнем на техническо предизвикателство, както в случая телефонът е изгасна, сме се натъкнали на някакъв вътрешен наш блокаж, на някакъв самосаботаж. И най-малкото това ни дава повод да се размислим. Има ли нещо, което в момента сме рисували, за което сме си мислили в момента? И е дало такава силна реакция, че да смутим техниката. Или такава случайност, такава синхроничност. Така, нали, да не твърдим, че имаме такива умения. Но може да е случайност, но тази случайност отново ни дава повод да се замислим каква е тази съпротива, която в момента ни кара да прекъснем процеса. Ами ние бяхме се заговорили за така вербалното изразяване и пеенето в конкретност. на майсторско, аз би го нарекла, нали, майсторско изразяване чрез гласа. Нали, едно да си оратор, но да пееш, да, според мен е нещо като, не знам, да рисуваш добре. Нали, така. Докосва по друг начин. Да, и аз, понеже нали, са ми казали, че не мога да пея от малка и така все още вярвам на този факт и доста често усещам стягане в гърлото като телесно усещане. Ами, много интересно. До кога мислиш да живееш с това вярване, което са ти втълпили като малка? Не мисля да твърде дълго. Супер, имаш конкретно. Батерията му пада и не се зарежда достатъчно от кабела. Добре, продължаваме с нашето рисуване до тогава, до оцветяване или архетипиране, казано на нейрографски език. До тогава, докато сме удовлетворени, не е нужно всичко да бъде в цветове, може да оставаме и бяло пространство или пък всичко да запълним, въобще изследваме ритъма си, желанието си в момента и визуалната си преценка. И от време на време, както и Лидия каза, поглеждаме картината си отдалече. Както се гледа една картина в музея. Като ни художници преценяваме какво се вижда на нея. Удовлетворява ли ни? Искаме ли още нещо да отсветим тук и там? И какво виждаш в момента, така, ако я погледнеш отстрани, какво си изобразила в твоето парче от реалност, твоята сегашна реалност в момента? Ами, смисъл? Широк смисъл. Широк смисъл. Ами, виждам този така малък сектор на радост. Малък ли е? Ами, да, това е едното кръгче. Достатъчен ли ти? Искаш ли повече радост? Не, мисля, че ми е добре. И все пак ние има така, основните емоции, само радостта, удоволствието е някакси възприемана за позитивна, другите нали са гняв, страх. Така, но мисля, че целият спектър емоции е нужен. Да. Така че радостта си взема добро съотношение. Тук това кафяво мисля, че е свързано с това, когато започнахме да говорим за вербалното изразяване, се появи кафяв цвят, който е по-тежичък. И с какво го свързваш кафявия цвят?
Мисля с малко тежест, така, нали, по принцип с земята, но в случая по-скоро като едно замърсяване, да речем, не блокиране. Не, като кал. Като така. Да ти споделя ли в курс нейроцветове как се възприема кафяво? Кафявото ли? Да. Как? По системата ОСИН, китайската система за петте елемента, кафявото носи елемента метал, което е структура. Структура, подреждане, рамка. Интересно. Но все пак важни са в случая твоите асоциации, с които си го нарисувала там при съответното. Интересно, кал, тежест, когато запеене леле, това много интересно ми стана. Защо го свързваш с това? Може да се запиташ, може дори да не споделяш, да се запиташ. Не, просто странно, че е кафяво. Пък кафявото е земен цвят, нали? Не е някак си, не го асоциирам с пене. Затова може би просто едно такова, нали, пенето някакси по-звънлив, предполагам, чист цвят. Ако беше, нали, ако говорихме за работа с глина, би било по-логичен. Сега интересно е защо свързваш пеенето с нещо тежко и страшно. Явно защото нали, не го разбирам как се случва. Да, ето структурата. Те едно стъпките, по които да го сложи структурата. Да, не знам как, нали, да извада правилния тон, как да... Такива неща, нали, чисто технологически не знам как се случва пенето. Винаги да правим нещата технологично, т.е. с правилната технология по алгоритъм. Не, то не трябва просто... Или да вземем тези цветни оливи и да драскаме. Да, нали, то пак, нали, човек ако реши може да си пее, няма проблем. Просто не ми звучи така, както ми звучи в главата. Нали, както имат хора много често проблема, ами то не излиза така на листа, както нали, ми е в главата. Ами да, ти всъщност го каза. Майсторско изразяване ти чрез гласа. Ти не искаш просто изразяване, ти искаш да е майсторство. Да. Кой тук говори в тебе? Коя е тази роля? На претенциите. Перфекциониста нещо, тук се да. Да е майсторско, иначе не е творчество, така ли? Не, иначе е творчество, но все пак аз мисля, че човек се чувства по-сигурен, независимо какво прави, когато има един така чисто технологичен гръбнак, върху който да стъпи сигурност. Това отпуска. Мисля, да научиш нещо, поне така чисто да оставиш ума, да се успокои, че знае нещо по въпроса, ни дава хубава основа да се вихрим отгоре. Аз мисля, че е важно. Каквото и да прави човек, да не се чувства като стъпил в блато, да се бори с материала, да се чуди какво се случва. Една така база, която дава... За мен е важен този гръбнак, за мен е важна базата, която имаме. Нали, тя се работи, не е нужно човек да се страхува, че я няма, може да си я научи, да го прави. Нали, това, че ме страх да пея, сега да отида на сцена, няма да пея след като не съм се научила, бих си пяла вкъщи с някоя YouTube песен там, няма значение. И така и с рисуването. Човек не би направил изложба, ако няма, може би, въпреки че що па не. И познавам хора. Без така техническото познание, но би се чувствал така вкъщи, нищо не пречи човек да си рисува, дори да ги показва, да ги споделя на близки приятели или по-широка публика. Изобщо... Да. Но има хора и хора. Аз просто се чувствам по-сигурна, когато имам една основа на нещо и отгоре вече да знам кога нарушавам правила, кога ги спазвам, да мога да дава свобода, според мен. Не просто ограничава. В смисъл, ограниченията понякога ни дават свобода. Ами да, аз като правих тук темата за креативността в предишен подкаст, една от най-важните, хайде да не степенувам дали е най или не, но едно от важните условия за разгръщане на креативността беше да сложиш задачата в рамка. Защото ако не я сложиш в рамка, всъщност всичко е възможно и нищо не може да не предприемеш. Да. Рамката стимулира креативността, стимулира желанието да намериш решение с тези условия. Да, също е така, примерно, когато си ограничиш материалите, с които работиш. Ти се опитваш да намериш решение с този материал или с темата. Да, рамката всъщност формира... Да, границите са важно нещо, всъщност, като се замисля. Никога не съм смятала, че са, но
практикувайки неща, нужни са тези граници, тези структури, върху които човек се чувства сигурен, да стъпи отгоре и да се развихри, защото ако ние сме стъпили в плаващи пясъци, няма всъщност как да се отпуснем и да сътворим нещо. Да. Рамката като източник на сигурност, а не на ограничение. Ами, да. Интересно. На мен също ми е по-лесно да работя по тема, ако някой външен човек ми е задал тема, нали, не ме е ограничил в това с как ще я случа, с какви средства и така нататък, просто имам тема за размисъл, или дори аз да съм се измислила, ми е много по-лесно, отколкото да седна и да се чуда какво сега да нарисувам, има ли тема, няма ли, не знам смисъл. Да, разбрахте. Това всъщност е и сега се сещам и за екипната работа. Ако даваш на някой задачи или делегирането и му кажеш направи я, както ти прецениш за добре, и човек изпада в едно такова, ма какво точно да направя. Да. Това е важно да дадеш изискванията, насоките и тогава човек почва да му се вихрят идеите, как точно да го изпълни, да изпълни тези изисквания. Защото понякога съм си мисля, ма защо така не може ли да, нали, няма ли да му огранича творчеството, ако му задам твърде много критерии? Но всъщност не, ето, че така творчеството се провокира. Да. Същото е, примерно, ако се е случило на някой или на теб, когато отидеш в магазин да си купиш нещо, но имаш твърде голям избор от неща. Примерно искаш ориз, имаш 50 вида ориз и накрая не можеш да си избереш. Да. И аз лично съм отивала в магазини за крафт материали, където има твърде много неща, обърквам се и си излизам без абсолютно нищо. И ми трябва да отида няколко пъти да реша какво точно ми трябва. Така че твърде широкия избор всъщност стресира съзнанието. И когато нямаш никаква рамка, то не знае откъде да почне. Създай си рамката. Да. Ето едно, създай си рамка. Аз тук си записах едно от твоите неща, които не ги споделих. Но сега ще го споделя, само си запиша това. Създай си рамката там, ако никой не ти е създал. Да. И аз лично, на мен при мен върши работа да се огранича до някакви базови неща. Например, когато не мога да избера, от началото, когато не можех добре да работя с цветове и да смесвам бои, си взех базисните цветове, плюс черно и бяло, и работех само с тях, смесвайки ги помежду им. Това някак си много ми помогна да не се купа в хиляди цветове и да се чуда кой с кой да комбинирам. И така, да се връщаме към базата си, към базисните неща, към основните, когато се изгубим в твърде много неща. Какво е наистина основополагащо? Колко интересно. Може в философски аспект да го Това е всъщност, тук ти засегна проблема на цялото ни съвремие, твърде големия избор, нали, дето в началото си говорихме на разговора ни, че защо, нали, хората днес по-често са неудовлетворени от живота си, отколкото едно време, както баба ти би казала. Колко си нямате си работа. Защото си нямате работа. Прекалено големия избор, дали е в магазина, дали е в живота, дали е в на потенциален партньор. Да, също. До какво ни води. И ти много хубав, нали, тук мога да извадя и това другото, което каза като отговор. Да се върнем към базисните неща. Това много, поне при мен, работи. А кои са базисните неща? Какво имаш предвид под базисните неща? Сега зависи, нали, коя област сме се затормозили. Нали, аз дадох пример за цветовете. Нали, когато не мога да избера цветове, се връщам към основните цветове. И техните, нали, от тях комбинации. Те всъщност всички други са комбинации от тях. Това са основополагащите. Кое е основополагащото? Да, трябва да го намерим. Например, когато не знам за храната, е същото. Когато, може би, почваме да прияждаме, почваме да искаме различни вкусове, просто всъщност да се върнем към основните храни, вместо постоянно пакетирани, лъскави, изготвени или как си. Знаеш, това ми звучи много терапевтично. Но просто когато ние не може вече, сме се пренаситили от нещо, единственият начин, според мен, е да изпитаме пак удоволствие от него, да си изчистим малко.
Реално, защото сетивата са се задръстили и, и, и не може повече да намерим по-голям стимул понякога на това, нали, за това сетиво. Затова по-добре да го изчистим, за да може да усещаме пак по-базисни неща. Нещо такова. Ето, че се върнахме и за терапевтичния ефект. Към Да. Добре, аз ще си налея една чаша вода. Мисля, че и аз добавих достатъчно цветове в моята рисунка. И можем да преминем към следващата стъпка. На аерографиката, това е да потърсим подкрепата на полето за нашата тема. Да повикаме помощ отвън. Какво правихме в момента? Да обобщим. Създадохме си нашата композиция с черния маркер, по-тънкия, окръглихме навсякъде, хармонизирахме нашата тема. Излязоха ни някои блокажи относно това, някои страхове да творим в определени области се проявиха дори в нашите рисунки, дори като прекъсване на връзката или като телесни реакции. Извадихме различни смисли. Тук в нашите кръгчета нарисувахме си кръгчета, така че конкретни идеи и цели, може би, при мен са и като цели, като отговори на въпросите по темата "Не осмели се да твориш". Какво може да се извадих поне в моите кръгчета, кои са новите неща, които могат да ми помагат да се осмелявам да творя по нов начин. Отцветихме, вкарахме с цветовете енергия в рисунката ни и отново анализирахме какви смисли ни носят различните цветове. И сега можем вече да пристъпим към сбъдване, да поканим енергията на полето, на нещо, което е по-силно от нас, нещо, което е извън нас, да ни помогне, да ни подкрепи, да се сбъдне тази тема, да приложим тези идеи реално в нашия живот. Това ще го направим, като добавим няколко по-плътни линии в нашата рисунка. И ето, бях се приготвила няколко дебели маркера. Ето го първия блокаж при мене. Бях си подготвила няколко маркера плътни. Този не работи, другият изчезна. И го търся. Така. Пуснала ли съм ги? Ето ги всичките пред мен, аз не ги виждам. Добре. Значи, веднага си мисля за трудностите ми понякога да приемам помощ. Даже да я поканя в живота си. Как ще го направим? Ето сега ще ви покажа с няколко по-плътни линии, които ще минат през рисунката. Наричаме ги линии на полето. Избираме и там, където може да сме сложили повече черно или просто където ни харесат. Или следваме някоя вече започната линия, я продължаваме, просто я правим по-плътна. Или си рисуваме нови през рисунката, както ни дойде отвътре. Аз си харесах, ето тук съм събрала като че ли повече черното. Където има повече черно, там повече сме рисували, докато сме говорили. Т.е. събрали сме повече психична енергия по тая тема. И аз затова точно тази тема искам да бъде подкрепена. Хващам ето тази и си я правя по-плътна. Тези линии на полето трябва да са по-плътни от другите. А те трябва да са от край до край на рисунката, независимо от кой край. Аз започвам ето тук, но изведнъж, първоначално си мислех тук, но ми дойде импулс да продължа по нов път. Затова продължавам ето така. И моята подкрепа нека да мине от тук. Каква е тази подкрепа? От кого е? Нека си представим, че това е нещо, което е отвъд нашите представи. Може да е Божията помощ, ако вярвате в Господ. Или на Вселената. Вселената тук да ни подкрепи. Или просто някакъв късмет. Ако вярвате, че само вие може да си помогнете, окей, нека пък някой друг човек, ако че само с действие може да случат нещата. Позволете си да приемете помощ от друг човек. Да не останем в рамките на себе си. Идея. И наблюдавайте дали имате съпротиви, докато рисувате с това, дали ви олеква и се чувствате по-добре, когато идва подкрепата. И отново, навсякъде, където се пресичат линиите, сме създали нови ъгълчета, трябва да ги окръглим. И линията на полето
Трябва да е една от най-плътните линии в рисунката. Отново да припомня. Така че, ако трябва да я повторим 2-3 пъти, ако нямаме по-плътен маркер, може да я повторим 2-3 пъти и всичко да окръглим. Може да пуснем толкова линии на полето, отколкото имаме нужда, колкото подкрепа може да понесем. Аз имам нужда като че ли от още една, за да ми се балансира рисунката. Само да видя къде е. Ето тук я виждам другата, но така няма много да ми се балансира. В колебание съм. Добре, тук ще си я направя. Имам нужда от тази, където вече е тръгнала покрай кръгчетата. Имам нужда да бъдат подкрепени моите две теми, майсторско изразяване чрез гласа и да се върнем към основополагащите неща. Боже, това е много важно. Усетя го през тялото си. И ми се стомаха. Да. И усетих се в момента ми е важно това. Виж, аз не бях мислила по тази тема изобщо, ама излезе накрая. Всъщност, това е нещо ново също, което... И за теб не бъде, защото аз си го взех си го за моя. Да, но сега ми хрумна, нали, аз все пак така мислих горе-долу какво може да се каже, какво не, но това не ми беше хрумвало предварително. Значи, това не е общия инсайт за момента. Супер. Да. И ето тук имам нужда. Ето аз си слагам 3 линии на подкрепа от полето. Тук имам булкашче. И това е по темата "Създай си интерес". О, това колко ми е актуално. Това не ти го споделих, но докато ти разказваше за нещо, си взех пак от идея от теб и си сложих "Създай си интерес". Ти говореше за интереса. Пак нещо свързано с вглеждането беше. Нали, Да. че когато гледаме картините, ние ще се научим да си създадем, ако нямаме този вътрешен порив за интерес към изкуството, ти каза нещо от рода да си създадем, като малко се пообразоваме. Нещо в този дух каза. Интерес, да, или по-скоро. И аз си го взех като създай си интерес към задачата или към проекта, когато изгубиш мотивация. Сами да си търсим това, което ще ни подхрани интереса. След като сме направили линиите на полето, вече сме почти на финала, остава да нарисуваме една фигура, остава да нарисуваме фигурата на фиксацията. Фиксация, това е нашия отговор по темата. Ще си изберем някакво място на рисунката, в което да нарисуваме едно кръгче. Може да е вече съществуващо, да стане най-видимото, или някой съвсем нов кръг. Овална форма, който да концентрира психичната енергия за нашето решение. Темата ни беше "Осмели се да твориш". И нека сега да нарисуваме фигурата, която ще ни позволи да го случваме това реално в живота си. Как го избираме това кръгче? Визуално да ни харесва е важно. Може да започнем по някоя дъгичка. Аз мислех всъщност да оградя, глеждам се, но то стана доста по-голямо. Ръката ми тръгна в тази посока. Може да си избереш кои кръгчета, нали, да си избереш чисто логично кои кръгчета да си оградиш, или какво ти харесва в рисунката. Кръг или овал? Овал, нека го кажем, но никога кръга в нейрографиката не е точен. Да. При мен се получи овал, просто така ми тръгна ръката. И ето този процес при мен стана леко интуитивен, започна с намерението за този кръг и стана нещо доста по-голямо, и аз сега имам шанс да си го анализирам, да се попитам какво включва, да огледам в рисунката какво включва. Това при мен са "вглеждам се", "създай си рамката", ако някой друг не ти е създал и ти липсва тази сигурност, за която си говорихме с Лидия. И ние можем да рисуваме само като себе си.
Един вид, ние можем да живеем само собствения си. По себе си. Ние можем да бъдем, това е идеята за автентичността. Ние можем да бъдем само себе си, да се изразяваме само като себе си. Уникални сме по дефолт и никой не може, няма и нужда да копираме някого, защото такива, каквито сме най-готини. Сме най-истински, може би, интересни, Тук се включва идеята, нали, някакси в моя ум, се включва идеята за това да се осмелиш да твориш, защото никой няма да го направи като тебе. Да. И ти няма да го направиш като никой друг известен творец или не толкова известен. Просто трябва да се осмеляваме да бъдем. Да бъдем и да правим. Без да се сравняваме. Да, така е. Но и да не спираме да се учим, да вадим все по-голямо богатство от нашия собствен свят и език. Да не се примиряваме толкова лесно с това, което вече знаем. Да. Някакси. И нали, да казваме, не, аз толкова си мога, толкова си знам. Напротив, мисля, че човек така може да изкопае неща, които не е подозирал, че знае и може. Да. Всъщност и това ни прави така по-горди от себе си, уверени, ако щеш, не знам точно. Абсолютно. Съгласна съм. Да, защото има и другата страна на монетата. Аз съм си такъв, това съм аз. Да, Добре, и толкова. Другите са длъжни да се съгласят с мен. Това всъщност включва точно желанието да учиш и да се развиваш. Да, никой не си е такъв, какъвто е. Ние като цяло носим, нали, според мен, един характер, но ние сме такива, каквито сме се научили да бъдем. И, нали, по много причини. Сега няма да се задълбаваме, но ние сме продукти на много неща. Така че може и да имаме си темперамент, да, който не може да променим и така нататък. Но това изобщо не значи, че сме статична величина, която никога не може да се промени в никаква посока. Променяме се ежедневно, независимо дали го искаме или не. Да, така или иначе. Нашето действие и бездействие. Но с действието си можем да зададем посоката, с бездействието си оставяме други фактори да ни променим. Да, с бездействие обикновено затвърждаваме неща, които знаем и можем, и това е всичко. И както може би нейролинията, ако правим една и съща вълничка, ние ще правим лесно и ще кажем и това си можем. Да. Нали, примерно. И това съм аз, но то не е някакси. Да, според мен. Да. Изисква усилие да преместиш линията, когато интуитивно ти идва да направиш повторение. Да. И това усилие, предполагам, се изисква в всяка област в живота ни, където искаме да променим посоката, защото за мен лично нещо не се променя изведнъж, то е резултат на много дребни неща. Да. Като промени. Дребна. В смисъл, че ако си тръгнал с тази линия на тук, ако съвсем мъничко смениш посоката, тя сменя генерално картинката. Нали? Да, абсолютно. Някак си. Но това е плашещо да смениш генерално картинката. Ако го осъзнаеш, много вероятно да се спреш. Може. Защото да, поне мозъка се опитва да ни държи в познатото, защото там изразходва най-малко енергия. Но също така и блокира енергия. И блокира енергия. Да, според мен. Да, трябва ти малко енергия, но пък канала, през който тече енергията, сякаш се свива, примерно. Да, много си права всъщност. Това не се замисляме, като че ли по-рядко се замисля. Естествено, фиксацията също трябва да си окръгли много внимателно.
И винаги остава една финална стъпка, осмата стъпка от алгоритъма, стилизация, която можем да си я правим дори и в следващите дни. Да си погледнем рисунката, ако нещо искаме да ни изглежда по-красиво, сме свободни да си го допълним, да си доокръглим тук там, ако имаме, като гледам ние с тебе, перфектно сме си окръглили. Да. Как ти се струва? Тоест, тя е предфинална. Ще си направим и една финална, която... Чакай сега да уточня. Седмата стъпка е фиксацията, осмата стъпка е тема 2. Ние в случая почнахме без тема, с този алгоритъм рисуваме без тема. Понякога. И сега ще видим всичко това, което си говорихме, което разказахме, което споделихме, идеите, които ни дойдоха, всъщност в каква тема ще се проявят, как се е променило нашето намерение да се осмелим да творим. Можем да обърнем листа или на другия, ако имаме друг лист, да вземем една химикалка и в рамките на 2 минутки да напишем, да започнем да пишем. Сега ще кажа какво ще пишем. Направим свободно писане. Може да си запишем тема 2.0, може да си запишем откъде тръгнахме. Първата ни тема беше осмели се да твориш. А тема 2 ще видим след малко къде ще ни заведе. За да видим това, ще направим свободно писане в рамките на 2 минути. Ще оставим мисълта свободно да се рее и ще запишем възможно най-голям брой думички. Думички. Без изречение. За предпочитане думички. Отделни думички, за да не мислим много дълго как ще сътворим изречението и дали изречението е вярно. Тоест, пускаме мисълта от подсъзнанието ни да излязат всички темички, всички идеи, които процеса е предизвикал, без да ги цензурираме и да им казваме, те са по темата, те не са, няма да го запиша. Ако не искаш да се вижда на камерата, може да се преместиш листа. Стоп. Чака, аз се отплеснах. Така, моите думички интересно се разляха в различни посоки, прескачаха. Може да си ги преброиш допълнително, просто не се въздържай да го допишеш така до последните секунди. Но иначе си работим с тези. Може някой да си отцветиш и да видиш дали имаш повторения, дали някоя е по-важна от другата и каква емоция ти носят. И след така 1-2 минутки можем да си ги анализираме и от тези думички да си извадим новата тема. Моята тема е творческа рамка. Какво значи творческа рамка? В твоя свят. За мен ли? За теб, да. Творческа рамка? Да. Така... Нещата, които ме ограничават в творчеството. Как да кажа? От една страна са неща, които ми задават тема и посока на размисъл в това какво искам да изразя. Имам нужда. Тя ми е важна рамката, както казах по-рано.
От друга страна, материалите, с които работя и тяхното владеене ми създават така рамка. Мгм. М, Какво мога да направя с това, което разполагам? Аз реших примерно, след като завърших бакалавъра, тъй като имах много натрупани материали за рисуване, които просто взимах, защото си мислех, че ето сега, ако си взема тези бои, ще нарисувам нещо хубаво. Искам не с моливи, става по-добре с това. И взех много материали, които не употребих. Да. И реших да спра да купувам нови неща, докато не използвам старите, които имам, освен може би нали, листя и платна, все пак те Да. върват. И съм се ограничила да ползвам само материали, които вече имам. Не си купувам почти никакви нови, да речем. И Правиш това такива всъщност, красоти. да, все още си ползвам материалите, които накупих, докато Еха. се чудех с какво да рисувам. И реших, че ще ги ползвам нали, сега всичките. И за Ага. това започнах да работя смесена техника. Тъй като Аха. не мога да се спра на един, пък имам повече, трябва да ги комбинирам. Ето как се Поради, появява да, смесената техника. смесената техника. Да, и в момента си допълвам, не искам да купувам нови неща, защото просто в един момент имам нужда от това. Ако искаш да знаеш какво направи за мен, просто си невероятна. С тези идеи, които ми даде с неща, които сподели, изведнъж открих, че ми се е формулирала цяла нова моя стратегия за творческите ми проекти. То просто е вау. Така, каква? А чакай, че още не съм я съвсем, трудно ми е да я вербализирам, Мгм. още ми е като усещане, но е свързано, даже като тръгнах да го казвам, той избяга. Смесена техника, ето това е едната ключова дума. Аз исках, нали, и аз така, много неща се интересувам, много проекти. А, исках да смесвам, нали, Нещо. нещата, обаче тук си взимам няколко извода, като върни се към базовите неща или какви бяха. Създай си интерес, ако го загубиш. И от тези неща всъщност мога да си сглобя а, стратегия за следващите проекти, в които да си фокусирам вниманието, да избера измежду многото идеи и да си насоча, да си построя реално стратегията за следващите няколко месеца, да речем. Мгм. Просто да кажем така, още не ми е готова стратегията, но ми хрумна как от тази рисунка и от нещата, които си взех, аз да си направя следващата пътна карта, roadmap. Така че много ти благодаря. Освен, че беше толкова интересно, просто самия процес на рисуването с идеите, които дойдоха от те. Много ми подхрани идеите, искам да кажа. И аз ти благодаря. И аз така си обясних някои неща в процеса, за които не си бях мислила преди това. Много интересно. Би ли споделила? Какви? Ами да, споделих примерно за базисните неща. Нали, аз съм го направила, но някакси неосъзнато. По-скоро ето сега Мгм. осъзнах защо се е случило така. Мгм. М, Аз си очертах връзка, истина, да, основа, скоро като базисни неща, порив. М. Въпреки, че не знам каква точно връзка. Връзка така най-дебело. Връзка ще видим. Ще ни кажеш след 2-3 месеца каква е връзката с всичко. Каква е връзката с всичко, да. Да. Как се свързват нещата. Да. Мгм.
Аз имам вълшебство. Още тази камера. Да. Добре. Добре. Благодаря ти, Лидия, за този прекрасен процес и за всичките неща, които сподели за изкуството, твоите прекрасни творения, които ни показа. Да се надяваме, че ще можем да ги видим на живо в някоя изложба. Ами, ще кача на страницата ми предимно и на моя личен профил качвам. Нали, се надявам този YouTube канал да го стартирам. Така съм решила, нали, от тази година също. Надявам се да е скоро. Надявам скоро да го обявя. И аз много ти благодаря, много така интересен и как да кажа, задълбочаващ процес ми беше. Супер. Да. И аз изключително ти благодаря. Беше удоволствие да си приказваме и да разсъждаваме по темата за творчеството. Има ли събитие, на което би ни поканила, което предстои, или всичко да следим в YouTube канала? Аз ще оставя в Facebook страницата за сега. Така. Ами на пролет евентуално ще има, но още не е, нали, съвсем организирано. Трябва да се изберем дати, тема едно друго, но планираме на пролет на една много прекрасно място до Габрово. Но да, повече ще пусна там, когато му дойде ред. Супер, ще оставя твоите линкове в YouTube, така че хората да могат да те намерят, да те последват и да се включат в следващите ти събития. Много беше вдъхновяващо за мен твоето присъствие тук и ти благодаря сърдечно. И аз благодаря много. Да, излизам с съвсем друго състояние на духа след този разговор и сесия. Супер. Да, определено по-така философски настроена и спокойна. Какво си вземаш от процеса? Какви бяха твоите най-важни неща от рисуването? Ами, мисля, че да, и аз някак си връщане към основните неща, смелостта, може би пеенето, след като толкова пъти прекъсна, докато беше тази тема, ето виж какво се прави славно. Да. Да. Супер. Мисля, че така повече с времето ще се появят други. Супер. Сърдечно благодаря и до нови срещи. Благодаря ти аз и лека почивка и вечер. Това ли си сумката? Дай да си... Да. Такава. Да, красота. Така, цяло. Много е красива твоята. С хармониращи цветовете. И твоята... Дори аз всъщност на мен много ми харесват тексти, надписи вътре. Реално. Надписите ли? Да.